Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Гарантирам ви, че ще се пръзнете от смях, защото станаха супер големи простоти. Освен това, ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG, а сега ви пожелавам приятно гледане! Тролололололо. Дай да не видя тялото. Добре, тези идват. Няма да видят нищо. Така. Добре. Изи дабл кил? Изи... Къде? Къде? Ние бяхме четирима в секюрити. Тялото беше в... Слушайте се, значи... Едното тяло беше стъкнато в стената и ми излизаш само репорта, другото беше... му се подаваше крачето в масата в админ. Само да кажа... Само... само мога да... Чакайте. Само двама мога да правят лепас, нали? Аз прекъсвам. Не. Може колкото си искаш. И преди това сме... Не, не знам. Може само двама да го има, точно да, като именно. Сканера. А, ами аз направих единия, защото имаше трима. Имаше една. Да ви кажа само нещо. Адро си свърши таска по-рано. Той не е възможно да го направи толкова. Да, именно. И след това Суги. Сигурно направи... Просто почна го преди тебе, заради това го свърши. Върф? Не. Върф? Това е селфрепорт. Няма. Искаме да кажа още нещо. Имаше две тила да ги селфрепортим, добре? И слушайте ме. Върф, откъде дойде? Хора, остей върф, откъде дошъл, остей кой да е. Значи Адрото изведнъж много бързо ми изчезна от дясната страна. Другото, което е видях, Адро и Сиджи да влизат в админ последно, брат. И те намериха там двата трупа, както те казаха. Админ ли? Не, аз не съм. Аз намерих тялото. Сиджи е на сторидж. Аз съм на сторидж, да. Сиджи, аз бях на сторидж и той тръгна към админ. Може да е слязал после. Ама аз видях Сиджи и Тос. Ядрото да влизат в админ. Аз съм влизал в админ цяла игра. Не, той си че стоял долу на сторидж. Ама и аз бях на сторидж, човек, и го видях. Аз бях точно там, където. Е, в момента си измисляш буквално. Единя някой, тук е Единя лъже! Отвите, Адро. Адро, отвите, да, това е Единя. Добре, отвите. Сега казва пък и... Ама как ще направя тогава дъбъл кил, като е селф репорто? Е, хора, ви може да мислите. Имаш и две тела, едното беше бъгнато, другото се виждаше крачето му. И вие викате селф репорт. Помека така те нещо, мислете малко. Значи в момента е или Стуки, или аз, или ти. Мими, за кой гласува? Аз скипнах, защото на никой информацията Адро. Не е достатъчно до толкова, че да изпълним някой. Не е възможно. Тези трима, които са правили weapons, един от тях лъже. Ванка, ти какво правиш? Аз отидох в... Не бе, за кой гласуваш, че нямаме време? Ами аз за Адро се мисля, че е брат. Той беше единствено, който влезе в админ, който съм направил. Аз се мисля, че Адро трябва да е. Другият трябва да е вентно. Обаче има и друго. Има и друго. По едно време Адро много бързо ми изчезна от очите от дясната страна, защото аз го видях отива най-най-най в дясно. И когато аз слязох там, той го няма. Той даже мимито може да потвърди, че аз се спрях на едно място, защото се зачудих човек, защото аз го видях отива на там. И си мисля, че е вент на обрат. Ти ще си казва тази игра. Шадо мога да потвърди. За кое? Че бях и в реактора и след това ти е го... Да, бяхме четирима там. А, да, вярно. Аз скипвам. Е, що не сте били 4, ма аз съм бил с... Аз ще стои сега с Адро. Как ще скипни? Аз се вопнах с нея. Червен. Чакай, защо оранжев? Ама аз съм мог да се спиша във върх, не знам за вас. Не. Той да отдел от посока. Тихо. Това ми намерисва на Easy Win. Така...
Не видяхме мимито тука. Да му се не види. Добре, това го фейкнах идеално. Върв стои тука, винито, ванката. Я да видим тука надолу кой има. Браво, Фокс! Браво, Фокс! Браво, добра лисица! Добра лисица! Златна лисица! Направо чудна лисица! Това ще е изи уин. Айде бе! Мачкай! Хора, защо стояхте там при тях, като знаете, че... Удри! Браво бе, смачкахме ги бе! Това беше директен спидрън. Сериъсли? Сериъсли аз и Вини? Добре. В Weapons имам да свалям. Така. Сваляме. Трябва да си спечеля доверието на някой. Качваме. Добре, качено. Трябва да думна някой в електрикъл. Ще дойде ли някой да си направи таска? Ох, фейкваме това. Фейкваме и това. Добре, отиваме в най-дясната част. Добре, някой активира реактора. Да му се не види. Тялото беше точно такава в реактор, чем да го оправим и беше в реактор горе тялото. Ванка тихо. Значи, моята нещо от цяла игра беше с мене, отиваме да оправим реактора и тялото беше горната част на реактора. Дам не да сканираш ръката. До Саймон Сейса. Васко също е чист, защото той по принцип, когато е импостър, не може да фейкфа, а сега не фейкваше. Ама чакай ти, аз защо да мълча при положение, че аз казвам информация. Не, за мен е тихо. За жълтия. Ти си жълтия. Мен ми е интересно, що жълтия седеше на вента по една минута. Да, и аз бях. Буквално стоях и го гледах, да. Аз тук бях нагоре, беше убили някой. Не знам, монстър и ванката, какво са правили, че те нищо не казват? Буквално аз направих два таска. Направих първо картата в админ, после отидох да направя жички горе в кафетерия и го гледах монстъра как стои върху гента. Монстъра не е направил нищо през цялото време. Смисъл. Да, не брат, не. Ама не бе, той няма доказателство, че е той. Смисъл, той просто стоише върху вента. Аз... Да, буквално си на вента, ма... Аз само да питам, като седиш на вента не можеш да саботажваш, нали? На принцип не можеш. Ако си във вента не можеш, но иначе като си на вента. Не, върху вента смисъл, не те ли се замества бутона? Аз предлагам да скипнем, защото нямаме никаква конкретна информация. Така е, аз скипвам. Аз ще ходя пак Садро, че той ми е чист. А, Ванка! Пак е! Между другото, аз се усещам. Аз не сега ще сканирам тъй, че две смени. Аз нямам скан. Ще взаимаш, не се преценяй. Айде.
Майко! Ей, шатлата го трепа, яко трепа, извинявайте. Моля, моля, тоя, тоя беше, тоя беше на реактора, на вента. Горе, си седях там и просто Васето се опита да ме набиди като я уби. Аха, аха, добре. Монстъре, аз да те попитам, защо когато тока беше спрян, ти идваше от сторича, не се върна към леко път да го направиш. Ама бях на вента. Да, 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 добре, седи си на вента, найс, стратеги. На вента в админ, гледах, че сте 4-ма в това, в... в меда. И после и, и цяла игра нищо не правиш! Направих половин таск, какво ми оо, браво, много помагаш! С това половин таск. И аз дори няма да те питам. Mm-hmm. Хора... Монстър е съмнителен. Ака, знаеш, че ми вярваш. Абе, да вотнем монстър. Ясно... Оле-ле, боже, господи, и вие сте олигофрени. Аз се... Значи, знаем, че Алдор е чит на мене и във сето. Аз се вече да вотнем, помня олигофрени. Майко мил... Ами... Той нищо! Дори да не си... Сериозно ли ще му повярваш, като аз троля в момента? Дори да не си импостър, пак не си правиш тесковете и така не можем да спечелим. Приятно ви. Но ще ми изразва, ако накрая той бил импостър. Ще стоя с ванката ядро. Така. Ах, хвърляме листенца. А! Васе? Как готово! Фак! Зелен, емперор. Не, не съм аз, Васето го уби пред мен. Васето като се изнерви или като вика това. А ти къде беше, защото аз тебе пък не те видях? Аз тък му дойдох, брат, и ти тък му го намушка и той го репортна веднага. Васето си го килна и си го репортна. Той иска да ми повярва. Буквално Васето ходеше в началото с мене, за да ми спечели доверието, защото това е... Аз ходех с... Ходех с ванката, моля ти се. Ама в началото беше с мене. А защо ванката е клъснат при положение, че ходеше с него? Аз тръгнах... Ти го намушка! Не, не бях аз. Емперор, давай. А ти, кой казва, че съм аз? Кой казва, че съм аз? Вър. Значи се шадал е вър. Ако искате, убийте мене, обаче директно ви казвам, че съм върв и Васето. Не, аз те ми мислиш, му го защита. Добре бе, добре. Чекай, първо емперъра! Червеният седи в центъра, точно на шилд. Идваш и виждам зеления как се скелет. Вие трябва да вълтете един импостор, просто аз не съм импостор, защото ако, ако вълтете не импостор, губите. Така че, направете правилния избор, моля ви се. Добре! Васето е. Брат, на мой екран ти мръдна, не той. Аз това казвам. Аз тръгнах да го репортвам. Не, и Васето, цъкам, и Васето го репортна пак преди мене. Той какво правиш, брат? Обърках бутона, брат! Еми, загубих... Следи какво се говори в предишните рундове на Волтване. Стоя си долу на шилд. Ми скликнах вента, брат! Ми скликнах! Снявах се като ли повремени, спомните, какво ви казах миналя. Аз си знаех. Вентваш и също време както съм мютнал, викам бягай и ти излези и ме уби, брат. Обърках бутона да те убия!
момента! На през цялото време подозирах Васето, защото това е неговата стратегия да печели доверието на всички. Аз пък през цялото време мислих, че Вини, защото некои седеше на електрикъл без да оправя една единствена лампичка и трябваше аз да я оправя. Вини, когато оправях лампичката, не видях, че едната е изключена. Викам, защо това не се оправя, бе? Ми, какво ви казах? Първата игра, направо ги размазахме, а пък втората беше пълен цирк, но въпреки това успях да спечеля. А ако искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!